Николай Китов в десния. И така, в професионалните класове няма право помощник да намества автомобила, така че той сам трябва да се нареди. Не, той се наредил. Сега очакваме Павел Павлов ляво да запали двата реда светлини, за да може да бъде даден и старта. Победата е за Павел Павлов в левия състезателен коридор. Петър Василев, и Христо Петров продължава на финалите 9 секунди, 916 хиляди е неговото време. Продължава финалите, победа за него. Павел Павлов остава в спор за трето-четвърто място. Петър Василев в десния коридор, Павел Павлов в левия. Петър Василев побеждава и заема третата позиция. В дясно, Еманил Драгоманов в ляво. И така е 0-0 в финала за Христо Петров, Get Out to Team, Volkswagen Sirocco. Чакаме Еманил Драгоманов да пресече финала, за да види времената. Десет секунди, 109 хиляди за Христо Петров. И първа позиция
Отбора на Head Tattoo Team Христо Петров. Второ място за Емануил Драгоманов. И е редно да аплодираме класиралият се на трето място в последния кръг в професионален клас Б. Вашите аплодисменти за Петър Василев. По този кръг той водеше във временното класиране и сега изпусна шампионската титла под носа. Но днес трета позиция за него, купата и шампанското за третото място. Един човек, който отдавна не бяхме виждали на почетната стълбичка. Аплодисментите за Емил Драгоманов. Второ място за него. Купата и шампанското за втората позиция, ама се подготвя вече, раздрусвайки хубаво бутилката. И така, на най-високото място на стълбичката и победа днес за екипа на Head Tattoo Team и за Христо Петров в професионален клас Б. С тази победа Христо Петров си гарантира и шампионската титла за сезон 2014. Задръж лапата. Честито на екипа на Head Tattoo Team за победата. Те са колегиални, чакат Ицо. Ей, така се прави.